И здравейте хора и добре дошли в това ново видео, където днес ще играем Hero Zero в BG1 и да ви покажа какви направих вчера показатели благодаря на тия чорапки. Добре, вече 1830 предпазливост, 1805 интелект, тук 1651. Такова дигнах златна едно, която дава показатели, много ясно. Лигата дава показателите, че дигайте. Дето вижте, да, значи 260% награди от броя на лигата и 27% увеличава показателите ви. Тук не. Може да направим някой дуел. Пуснем па някоя мисия. Аре бе. Добре. Така. Още 4 нива. И още 4 нива и отивам някакъв друг мап. Това ли е това? Да. Добре. Защо пак? Извинете, тук какво пише? Такова ме. Май съм се записал. Окей, дайте направим дуел. Дигнах 71 000 слава. Не мисля, че ще ми е нужно това. За Жалев. Той е слаб пичук. Също така може сте забелязали, сега ще ви покажа. Извинете, кратка пауза, нещо стана, трябваше да презаредя страницата. Може сте забелязали, че така, имаме нов помощник. Кръстиха Диароса, защото съм на тази кола. Той е легендарен и затова показват такива. Аз не правя сетове за издържливост, и че... Така, да, извинете, пак пауза. Не знам какво стана, бъгна нещо в страницата или не знам. И затова... Сега да видим в лигата, дали му е такова ме тук. С 1 час. Ето, виждате. Значи златна едно от 775 точки нагоре. И от 900 вече стана шампион. Тъй, че ще гледам да стана. Добре, пак ще tukаме. Така. Добре. И на малко кръвно оставим. Аз съм без наряд за това. Атакам това, защото ми дава доста слава. Така. Добре. Вчера спечелих 5 понички от това. Класацията. Седмичен турнир, извинете. Бърках се. Общо взето. Това е. Мисля. Знам, че е кратък клипа. Да покажа тук всички от това отбора. Ето го агент 0-0. Много нули бе. 7 нули и една седмица отдат. 6-7, да. 7 нули. Той е доста силен за нивото. Много даже. 13 000 показатели има. Свилен 74. 302 ниво. И той е силен. Барана пича. Добре. Така. Да. Нещо такова. Извинете, ако не съм правилно. Той е доста силен и той това малко поне да го изравни с това. Интелект. Това добре, аз съм така някъде. Но добре. Общо взето добре. Силата не трябва да е много. Гнеца 007. 07, да, извините.
Той е много силен. Да видим. Той е по-силен от този. Или не знам, той нарочно се направи така показател, не знам. Изието. Тази също е силна. И то доста. Весколо 10, той ме покани в този отбор. Ето, той сваля слава, който може да помогнем. Добре. Кисми. То също е силен. 263 ниво, браво на него. Добре показатели. Велчо. Да, и той е силен, и то доста. Браво на него. Така. Чакайте. Не Велчо, бе. Бе. Това сигурно се чака си късти грая. Добре, 273 ниво. Не са лоши, но може да оправи показателите. Може. Защото той е златно едно за това ниво и тия показатели. Аз мисля, че трябва да е шампион. Защото аз с 1000 показатели съм златно едно. С това ниво. Тази 183 ниво, просто да няма какво да казвам. Супер е. Много силни показатели. За жаж. Нема. Това направя сет за издържливост. Иначе тя е силна. Ама аз съм по-силен от нея. Не. Тая е силна, просто я се сложила тия дрехи. Иначе тя има доста добри показатели. Сега по-бързо отклоне. Орлинов. И той е силен. 150 ниво, 2000 показатели, тъй че няма какво да говорим. Светлио. И той е силен. Скоро аз ще дигна 2000, надявам се. Цеко BG1. Добре, силен е, но може да оправя показател. Така. Аре, ако става? Боги 500. 107 ниво. Той е силен. Аз съм по-силен, но... сега. Добре. Това е моят герой, вие знаете кой е. Ето го и той. Това, като гледам нещо, не е добре с показателите. И малко слава, то е много зле. Тия тук да са влизали доста време. И този за нивото е добър, ама не е влизал доста време. Той е 69-то. Много силен бе. Браво. Браво на човека. Браво на него, добри показатели. Малко сила, много неща. Много интелект, издържливост и предпазливост. Този той не е слаб, но да. Добре. Тя е силна, тук отдолу, надолу са силни. Туртле Титан. И той е силен. Такви нива са пък. Какви показатели? Точно това е. Силнието скоро май влезъл, не знам. Аре бе! Ето. Добре, те направя сет за издържливост. Много малко слава. Ангел 4, 21 ниво.